момента ще играем тази игра, който от вас я познава, няма нужда да ви казвам. Може някой от вас да я играе, да я знаят. Тук все пак ще ви обясня. Когато ходиш, ти дават все пак пари когато и с В се плъзгате с стрелките ходите. Ако не ги държите, пак ходите, но когато ги държите, вижте, като скачам, аз ги убивам. Ето. И те дават пак по пари и тук може да си купувате неща. Не може и така да купувате. Да. И пак тук съм на мисии и после съм на други. Чао! Ето, тя е лесна, виждате копчетата, ти се пуска парашута. Ето. Чакайте. Ето, виждате. Аз даже си изхвърлих целите парашути. Не трябваше да си ги изхвърлям. Сега ще падна нарочно да не знаех, че има още. Може да играя после и на 2. Натискам D. Значи така. Да. Добре. Може да се забавя малко с мисиите, но само да ви покажа с какво се прави. Иде добре много. Тук да се взема това. Следващото е с... Аз ги убиваме така. Значи с... Добре. Разбрах с кое се поглед. Вече имам 12 може. Добре, точно в главата оцених. И сега... Да, тук... Ето. Готово. Така е първо. Зона. Това не мога да го стигна. Ужас. Тъкмо да ви покажа, това е за... Имате още два опита от първо ниво, но няма смисъл. Тук си купувате нещата. Тук, ако искате да отидете пак тук и от тук може да се купувате неща.
Чакай, аз натиснах пак тук, а от тук виждате и се разбирате на кой език, на френски или на английски. Аз избирам английски тук с какво за правене и тук накрая ви показва колко сте убили. Аз съм убил 9 такива и 3 такива. Общо толкова и тук колко тези неща са взимали. И тук са виждате, на 2 е по-хубаво, но аз мисля да играя. Добре, моя скача за нищо. Мога да искате ли, ако аз мога да се сменя в 2, ще се сменя в 2. Само да напиша другия сайт. То даже вероятно си го дава. Но това може и да го отрежа, да. Хайде. Добре, малко ще го играем на това, докато се зарежда. Докато ето, аз вече влязох в Кизи. Влязох. Добре. Ето тук много лесно ще влеза. Това е ето го 2. Добре, тук. Така, ето, започвам в 2. Така. Опала. Така. Готово, влязохме на 2. Сега да ви покажа нещо за 2. Тук са бутоните. Тук са само за 2. Така. А тук това, тук си... Да, това да не го натискате, защото ви се появява нещо друго. Така, тук на play. И там има за... Отдолу ще видите тези неща. Това тук е за да си апгрейдвате и така нататък. Тук е за... Това не си спомням за какво беше. Това е за някои неща, които може да ги направите, като си ги купите. А това тук беше... Да. Да, и тези може да си ги купите, но не съм сигурен за какво бяха. Вие, нали, може да се прочетете, но аз няма да чета, за да ви покажа нещата. И тук може да си купувате други неща. Тук нови парашути, нови човечета. И тук накрая ви показват нещо. Хората, които сте виждали и така. Започваме с първо ниво. Да. Тук. С това. С тези. Значи с това се хвърлят ножовете. С това се приклеят. Окей. След това е за скуч. Виждате. То даже си има. Това е за надолу. О, няма нищо. Цъкате за надолу,
как да го минете, цъкате за дъното, а тук за това. Ето. И тук парите, които вземате. Виждате, тук не ви дават пари, като ходите, само на другата ви дават. Но парите не са чак толкова важни. Виждате, ето така се убиват. Както на едно. Можете и така, но не ви препоръчвам, защото повечето не може да ги убиете така. И свършвам. Само по-бързо. Да, тези ги знам. Така и сега... Ето. Така. Тук трябва тримата да ги освободя. Не могат точно тримата, а поне двама. Парите тук не са чак толкова важни. И така можете да ги убивате. Клипът ще стане малко дълъг. Ще го запиша по-късно. Да, поне така. Толкова освободение. Той ми дава освобождавам се ли. Така го прича. Доста лагова. Аз имам малко пари. И няма да успея, разбира се, точно да скоча, нито там да скоча. И играта не е чак толкова хубава, но ужас. Какво да го биве, защото ти взеш наградника, щита, така да кажем, щит. Това тук е почти замиране показва. Няма да е замиране. Не е замиране. Даже не съм. Освободих тримата. Аз вече съм към края. Гъвите ви трябва да скачате. О, не го видях.